Okay, Houston, we've had a problem here. This is Houston. Say again, please. Houston, we've had a problem. Хюстън, готови сме за излитане. 3, 2, 1. Свършихте ли вече? Да, готов съм. Бубо, идваш ли? Да, до 15 минути съм при теб. Носиш ми подарък. Разбира се. Мария, давай да ми помогнеш. Какво каза? Не те разбрах. Ти още ли си губиш времето с този човек? Имаш изпити да взимаш. Това Цербер ли беше? Моля! Затварям, ще ти звъна по-късно. Ти чуваш ли ми какво ти говоря? Майко, я се разкарай. Момичете! С тебе ще се разберем до вечера. Честита годишнина, Мишленце! Стига, бубе! Изчакаме малко сега и... Мария, отвори ми да не вада ключовете. Мария! Добър ден. Излязло е. Извинявай, майка ми понякога е непоносима. Не си виновна ти. Майка ти не ме харесва, защото не съм висшист. Ама на мен не ми пука, че не си висшист. Чакай малко. Къде ми е подаръка? Майчите! Къде отива майка?
В детската градина, нали имате някакво тържество? Не. Ама чакай бе, къде отиваш бе? Какво гледаш, момче? Не, нищо. Харесва ми така, комикси си купувам. Точно това не се продава. Изчезе. Какво правиш тук? Ами... Аз дойдох да поговоря с вас. Искаш ли да си поговориш с охраната, да видим как си влезнал без разрешение? Не. Всъщност искам да говоря с вас. Става дума за Мария. Не искам да те слушам. Нямаш работа тук. Мене, ако ме питаш, че с Мария нямаш работа. Госпожо Николова, аз обичам Мария и искам да знаете, че бих направил всичко, за да може тя да бъде щастлива. Госпожо Николова, клоунът се обади, има проблем с колата, ще закъснее. О, Боже, и това ли? Ще се оправим някак си, благодаря. Знам, че ме мислите за глупак. Глупак си, ако мислиш, че ще продължавам да те слушам. Искам да си тръгнеш веднага, иначе ще извикам охраната. Госпожо Николова, не дейте така, моля. Мълчи, изчезвай! Слънце, облаци, дъжд, сняг. Утре ще има от всичко. Чуйте сега кое, кога и къде. Облаците пак ще са най-много. Навсякъде и почти през целия ден, но пък и слънцето определено ще е повече. Внимавай какво правиш, момченце.
сня. Хубава работа. Лело, кой беше?